Брат, много си слаб. Ей, геси, брат. Бах ти гейчето. Чай да видя законни сте са, че. Мют чат аудио. Не. Да. Чакай да опра. Давай share party аудио, всичко. Цъкнал съм го. Не знам. Е, не брат, всеки са с майка си. Стояне, ако ме обосниш, си гей. Бой! Е, не са са тимвале! Само малко! Ти са с този гол, брат! Гули! Боскай! Дай! Е, брато му и те сме слабо. Да, е, да, е, брат, всички срещу мене. О, мрете в коша всички тебе, брат. Бах си ги тачетата. То не е честно, Петко 100 с гол, брат, той е супер мощен. И пак загри. Петко, но стоп. Петко, ти си супер прост. Дано хората на стрима да ва чуват, брат. Представи си някой за първи път да ми гледа стрима, да си мисли, че сам си горя пред... Добре, брат. Дислайк. Тя ма води с 4 бония. Дай сумо... Сумо 6, сумо 6. Или не сумо... Сумо 3 трябваше, бе. 3, 3, 3. Цветелин Александров. Що... Си... Го... Цветелин е потеку. Говориш са... Сам Стефан е болен. Аз не разбирам. Не горя на латиница, брат, извиняй. Всичко. Мъсъл. Супер кули! Брат, чай ще проверя на стрима дали са чувате, брат, че има. Кажете здрасти на всичките хора в чата, брат, към 200 000 човека сме, нажи. Ха. Чувате ли са? Е, той би трябвало да те чува. Не се чува. Да бе, да бе, да бе, да бе, не е вярно. А Стоян е падал. Стоян е ти си падал. Бах ти неграмотния, брат. Той кой го пише, бе? Бо знае кой е най-неграмотния човек на света, Алекс, брат. Той даже не си написал името, вярно. Бай. От на Петко ехото се чува, Стоян.
Куче на петко е. Стояне, трябва да си отиш на парти сетингс и... Нещо си там, брат. Чай, сега ще така. Вари в парти, нали? В парти сетингс. Ето виж, allow your voice to be shared. Да. Ето и сега ще чуваш. 100% не си го е направил, Стоян, сигурен съм. Коя кола е супер мощна, бе? Банщото супер кола ли е, бе? Отиваш на party, party settings и allow your voice to be shared или нещо такова. Да, да, също. Банщи. Кой ти избра банщи, ще гори, брат? Аз. Аз съм с туризма, че. Аз съм с Озирис и allow your voice to be shared. Лол. Лол е. Трябва да е ОС, ало. На мен беше до сега. Олто туризмо е като това, брат, като рампа направо. Да, да, вие петко го го правя. Януари. Февруари. Кой ще да се фърля, бе? Аз. Да, бе, не се чу... А, сега въсъл се чуват, аз мисъл, Даниел. А, готово. Не грамо... Уле! Фак. Фак, уле, че. А, то Степан го прави, бе. Исках да се обърна по-бързо. Алло, бе. Всички ли се въртят в кръг? Не, половината само. Всички ли се въртят в кръг? Петко на оста, брат. Оба. Ти си да пиздяме, бе. Спен... Неграмотен. Оп! Ане, стъчо. Уле! Самет! Уле! Амет, криза, борба? Януари. Февруари. Ей, как се бях засилил, Петко, ако ми правиш на пътя? Ооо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 ooo Януари, февруари. Амет, криза, слушайте. Уле! Бой! Даниел ти да много акил, виж какво стана. Спадка, Ахмет. Мога да се бъркам за едно пусто. Стига. Газ? Ще му бъркам. А, не, бе, какво стана, е мощен. Банщо. Банщо не е здраво. Да, да. Не е здраво, гей го кора. Бам един тупаник и ауто стига, брат. Баншорната, брат. Жго цингането, брат. Айде! Слави за мая! Уле! Уле! Постиго е! Постиго е! Ес! Ес! Много съм от... Бак, чудя съм, брат! Стоян както си една! Бой тръгва да съм мятам, брат! Много те тъпеш! Ще да ви цитулата на Петко. Петко, аз ще се убия, ти го уби. Да, брат. Коронясахме Петко като най-големия врат. Сиган. Записание на Гинес рекордите, брат. Брат, само аз ли имам световен рекорд, брат. Имам и сертификат даже. И Петко е. Петко по какво е, ма? Дали ти кажа за най-голям врат? А, да, вярно. Обиколка на врат 3 метра, брат. Височина на тялото 1,20 м. Едно много ми се бъгва, брат. Не мога да смога.
Значи аз чаках да те изкарам. Газ! Ули! Данил много слаб, брат. Аре! Стреляй срещу Петко. Чипна го зад по задницата. Срещу Петко игра. Данил много ми се бъгва, брат. Знам. Ули! Да, да. Стоям по десто, брат. Арфак. Аре, искаш ли? Януари. Ще вам много се бъгва, брат. Не ми се бъгва. Да бъгва се, брат. Ете ли, аре? Аде, брат. Това се чуя война. Майко... Ули Токио Дрифт, маняк. Глед, глед. Да, тази са е бъдър. Плюс от бъдър. Не, брат, за кого босна е, брат? Ти не че я съвсем, за кого боска, ще ваня босна не знам. О, нямаш право. Дори нямаш право. Това не е според правилата, брат. Ари, метни са, бе. Стефан, моля те обидам, то искам да умре. Не, не му дайте на Стефан да спечели, защото ако спечели, взема играта. Аре, бе, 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 че ли ще правиш ли въпроса? Петко, бе, Петко, Петко. Сам са хили кът хиена, брат. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха! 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 Исках да татакувам, брат! Да та... довърша! Стефане, моля те ме, него, брат! Моля те, Стефане! Пъстам, давай! Удри го, бе! Удри го, толзо, бе! Стефан, супер много ми се кликшва, брат! Да, тежка. Вижте, наред. Да, да, да. Оправданията на Остион. Да ще каже, о, брат, заби ми играта е. О, излязах да излезка. Ей, че се завъртя. Стефан е метнисла. Да, Стефан е молата, защото ще спечелиш играта еднъж. Ето сега коста, равен. И ще не спрея всичко. Не, ще излезе едно кръгче, сега трябва да стоите вътре в кръга. Аааа, тъй ли беше? Ей, брат, Battle Royale. Оооо, давай, давай. What? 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 Мате. Не му давай, ще свечени рун на стояне. О, къде отиди кръга, бе? Yes! Там деца съм. Не, аз съм тук. What? Аз беше целия кръг. Аз бях вътре, буквално в центъра. Аз бях в центъра. What? Виж ми стрима, аз бях в центъра. Как? What? Как? Брат, аз бях в центъра, буквално колата ми беше в центъра. То и аз той видях. Е, виж на стрима! What? А той... Мерси е падал. Алекс е супер тип. Как ти пиша, да стоиш пиша, брат? Цецо, колка? Стоп! Той кръга е масивен, бе, брат, как си умрял, бе? На мен не ми го показва, обаче на мапа ми го показва сам. Абе, масивен. Томасо, да. Е, Стефан не трябва печели, брат, защото... Не, е, той ти не трябва печели. Ули! И двата не спечелихме. Бак, тъжа. Е, маля, ако загубя от Петко, момчета, аз левкам, брат. Петко е наудя шофьор. Излини от слабака, брат. Дай, Патко. Ари, Паткони. Малкия шкарджет, си вече малко. Малкия шкарджет. Ари, врата си. Петко, до края на играта просто карай в кръг. Чакай. Да не представяш ли седам се обръща клата? Чувате ли моя? Не. Не? Петкане, ако спечелиш му да ти увеличават врата с 3 см. Сега колко стане 100 метра?
I sad gledaš kao napravna pao, brat. 30 cm. Uli. Ne, da, nemo sam ozikana. Pa da mu odkaže. R2 to brat samo gazda da možda da vas... Uli! Are, podcast. Patkanski, are. Petko, aš ti kanam dali idva za tebe. Ako ti mogu obrna. Petko, ko praviš ove, brat? Petko, nazad je samo i 10 za voj. Da, da, nazad je. Samo nazad je. I 10 za voj. Засили се и ръчна и нямам тафан никога. Ще го завъртиш на дрифтове, какво да? За брат, кога трябва да гледам Петко как се върти, брат? Да, аз тя се въртял, брат, ай малко възможи и заблъскам. Аре като мъже, че е уно слаби, че е. Дай! Дай! Аре, Стефан, за тебе заложи от първия паткане. Аре, паткане, слъг с тобо на тебе, брат. Лък, брат, давай си. Бой! Бой! Аре, бе, брат, как ще е по-силна? Петко, сега пак ще бя... Брат, не бягай в кръ... И сега назад! Ей, сори. Чекаш 3 секунди. Той само бяга, аре, върни сега, паткане. Аз тебе, коня. Той го реш, аз съм за тебе, коня. Ето, и то е за тебе, всъщност. Мара, ако обърна, той не може да такова. Петка, засили се и дрифти, казвам. Как? Как се засили? Ето, защото, удари е там на краята, ман. Петка, ти... Какво правиш, бе, брат? Стой! Ще аз се взривя. Не, в кръга, а, в кръга е. Аз не виждам кръга, бе. Ви не го виждате, ама аз го виждам. Аз го виждам и аз. Не, не го виждаш. Виждам го. Сега той ще избухне, сега ще избухна, нали? Който е по-среда да избухва. Сега ще чакам. Сменете си кулите, бър. Петко, форсира една място. Дай малко газ. Мерси място. Покажи ми не срем късо. Да си знае, брат. Той кръга е изчезна, той е буквално под мене. Ай ви пък мръднете, ако не нещо. Така не, дай газ. Петко, отпуснете, отпусни от двете. Тамата дава ти на 3, пълната газ и тръгва ти. 3, 1, 2, 3, давай. Аре бе, тапа ти. Петко, отпусни от двете, отпусни от двете, Петко. 3, газ. Петко, тръгни, защото ще изкривя зъбите от това. Петко, цъкай двете едновременно и дай лявата гъба наляво, да го избоснеш със задницата. Другото ляво, другото ляво! Виж как му няма нищо е, защо? Бутай, бутай! Петко, дай пълната газ и се засили на залево. Петко, победите на брат! Фак тях! Че той си 8 бона е, той е богат, брат! Той е глишното за всякъде. Всички в чата пишете Петко, брат! Петко for the win! Паре, Петко, 30 см. Петко, Петко, спамети Петко, брат! Утре ще го удължим. Един лайк, 1 см във врата на Петко, брат! Лайк, subscribe! Ти оти се, брат! Ти видиш, има поне 1000 лайка, брат. Петко, не се оправи врата, брат. Ти отли си? Съжалявам. Ще си носиш там шалчето, ще ти пиеш. Абе, не, аз се бавам с пет. Под кога трябва наби, значи? Защо? Защото иначе някой ще спечели.
Е, ти лошо ли? Да, иначе някой от нас беше. Стефан, брат, как се телепортирува? А, ти си го бил? Аз ти му казах, брат, той вика не. Виж го, Петко Мир, бе, брат, обърна ти, бе. Стой на дърма! Не те, брат! Дидо, лев, това ся, Петко, те победи. Цецо не си сложил ударението на правилното място, брат, извиняй. Заради тази грешка, моля те излез от чата, брат. Неграмотен манго. Не сме неграмотен, брат. Стоп. Брат, човека не е сложил ударението на думата победи, брат. Чига, бе, путио! Ой, ай, ако праша, брат! Няма ударения. Чуват ли се, брат? Аз как да го прочита? Победи, победи. Победи, брат. Няма ударения, да. Стеж кайш, брат. На стезис. Ай, бе! Стейси. Стари, бе, Стейси. Стейси е Лебланк. Лепрок. BBC, брат. Стена, какво е BBC? Не знам. Аре, какво е, брат? И аз не знам. Има малко дете в партито. Кой е ти? Не, Петко Дългия, брат. Еде, брат, Лепко. NNC е той. Новата му фамилия е Вратлинко, брат. Какво бил той? Вратлинко. Ама, не бе, не му се базикай ти за врата, брат, малко е гано, ама. Не бе, той е... Той е... SWC, брат. SWC. Small white cock. Ай бе, брат! Умри, бе, копене мръзно. Лапай супол, брат. Ще е беше супол. SWC Small White Cock. Ти си сок. Май сок. Лик май сок. Да. Дай го на стрима, едно интервю да му направя на стрима, брат, аре. На тето ли? На Никола, на брат. Едно интервю. Никола, как се казваш? Не. Никола, как се каже аз ли? Не, другия Никола, брат. Другия Никола в стаята. Другия до мене, брат. Паднах. Базикам за бе, точно. Ти беше сперяк базик. О, Данил, трябва да ви или Стоян... Стоян побежда. Ули... А, бърчет. Бре, как той ме буташ, ми кажеш, бе? Бог се вами на място, но дай малко газ. Доста оспорвано. Филтър. Пак се почва, също пак каше. О, шит. Радио. Не, не пускам радио. Филтър. Брат, там поправно не имам кръга, брат, аз. Мирта съм в кръга. Как да съм в кръга, ти лут ли си, бе? В кръга съм, брат. Знаеш къде е кръга при мене? Шит! Не, как се изключва радиото? Брат, ще ми демонетайз на стрима. Еми стриме и тъй ще гледаме кръга. Стефане, те даже сигурно не знаят кой си. Чуват ли си, брат? Тук обиждаш ли? Петко, брат, сигурно не знаеш кой си. Петко, какво значи BBC, бе, брат? Да, знам аз. Това да ми провериш, кога ще ще разбереш. Ой, Даниеле, аз видях брат ти да би някакви деца на неговите години, брат, бах ти бияче. Брат ти га не е. Как ставате с работа, аз съм вътре в кръга. Даниеле, но си то, брат. Аз няма играта Осрун, брат. Ти си персонал. Тук е на скути, който не дава на него. Аз няма играта Осрун, брат.
Нещо другото съм ушъл с към, бе. Вот. Сцената и да му сера на петко за него. Ще го ближе по врата на където си ми края до слава. Не влиза показа, пока нямам гъс. Брат, аз съм втория, ама взех по-малко пари от Даниел. Бах тях. От Петко, бе. Петко е взимал повече пари от тебе. Не, не, лад. Петко, не си ме не взех. Аре, е тук нужен. Ти оффроуд. Не, бе, той е тъпо. Трябва да играем лошо. Не, той е тъпо и гласуваш за него, брат. Бах ти тъпя. Бах ти пико врема. Тихо. Айде, тихо е метана и нес. Охухуху, садната, брат. Така, кой ще кажеш, а? Гей. Даниел. Откъм от 4 рунда да играем. Даниел. Айде, аз почнах. Има брат. Он един виждам на видео, брат му на площадката, викам му какво правиш, чакам мама. Е, куда прави? Да чака, бъл? Чека направим от иконки, деца смеят, брат. Петко обича очен. Брат. I went. Вот. Напиши нещо за Ники, той е Стояне. Никто. Обича. Сега с коя кола съм, ме, брат? Не знам. Сега Стефан Маршала ще избере. Не, не, не. Никита обича да. Вау, много смешно Стояне ти беше, това е смешно. Виж готов Стефан. Е, кола, брат, аз съм единствения с класа. Зато и се въргалиш като чувал с картофи. Петко, ти се въргалиш като два чувала с картофи. Е, виж са, брат. Петко е с пергиеска кола, брат. Ариде? Е, кой аз просто си сидя? Ули! Не бе, брат, за какво го спаси, бе, Стояне на уста, брат. Как го бях изпраскал обаче? С Сандкинг ли си, бе? Абе, и тука всичките ма боли, бъд. Айде, не спасете ма, бе. Ще съм виждал. Мали, ако успя да се извадя, брат, много сте тъпи всичките. Вие сте лопат. Той е трайхард, бе. Вие чувате ли го, бе? Виж го, бе! Виж го, бе! Петко, ти чуваш ли го, бе? Не! Не ми трябва да го чувам. Fuck shit, shit, fuck shit. Пах ти, брат. Стига, бе. Ало! Даниеле, брат, един път си купи никой слушалки, няма си купуваш преди. Абе, брат, този любов дей за автоминат за минус от мисли. Брат, ти вземаш от Калфант някакви слушалки, брат.
Titanijevi to su jake vratno. Titanijevi da... Sad li greće vrat? Nije. A ne. Ти му рекол добро. Мез да си купуваш 200 чифта от някакви гадни врат, измисли ни хуеш. Да не ли спри да свириш ли ета пак? Кой свири е? Кой свири е врат? Кой свири е? Еми аз ти питам. Да не ли е тъпа на... Да не ли спри са врат? Да не ли е тъпа на врат? Спри са ве, Даниле. Даниеле? Даниеле, спри са си. Ти чуваш ли го, Стефане? Не. Тук си ръкава, брат. Тя не мога в ушите, брат. Да, ушнакал. Мале, чакай. Или лайна. Мале, Даниеле, ако и тук петкота... Да, ако и тук петкота, ви не знам, човек. Той е глишното, брат. На два себе е глишното със Стоян, брат. Помалеш, друга! А, ти беше. Get to the ground! Скак да игра, бе. Аз ска... Ето! Как става това, брат? Заклевам се, брат. Ректед и год ректед. Аз съм... И винаги човек, аз съм в кръга. И винаги умирам. Ти кой е робокоп? Мъкни, бе. Спът си има дрази. Това пак ще ми рейвер да им за мен. Да, но другите 50 пъти, кой ми звъни? Аз ли? Искаш да изпратя чат, кой ми писа? Добре, искаш? Два пъти съм тъпто. Аре, бъде. Май си направил грешка. Колкото заедно, колкото аз ти писах. Да. Ти ще ми цъкаш ли? После му пиша тайто. Мен не спами само някакви пудели, брат. Да, но ми пак не знаме по месенджер само. Звъни по месенджер, как си какво правиш? Всички на мене, не е честно! Виж ги! Петко нози та, брат! Петко нози просто. Моето бъг е 20 коня. Много си просто пеше. Даниеле, моля, то тук би, брат. Даниеле, ти имаш ли победа? Не. Не. Не, бе, трябва да има. Нямам. Винаги не се счува също, брат. Вътре съм в кръга и накрая избуха. Все на тебе, ей. Е. Виж го, то с тях самит ми. Той иска аз да съм. Мъкни, бе. Давай! Аре, Даниеле! А, брат, не мога. Не можа да го довършиш. Не можах. Защо не го е този ме чутал? Безобразен. Аз докато се обърна, брат, той вече се обърнал 60 пъти. Абе, какво се случае, брат? Пак ще имам да се блъскам част така. Мотни, бе! Ще имам да се блъскам аз част така, брат. Това е интенс. Добре си! Мерси. Имаш да усетам слава. Е, ти не взе никакви пари. Стояне, напиши нещо в чата за Даниел, бе. Ще взеш ли? Давай сега. Шет! Ще ми демонетайз на видеото, брат. Трябва да спра песента. Ох, шет!
Brat, aš man imam strike na kanalą, brat. Čia, super gadno. Okej. Moli, Stefan, kak se gliča, kad ga ubrniš, brat? Da, ja se sve gličam. Samo moz. Jedno gličo ili miš. To smo malke turčinsta skla, brat. To je malko kamikaze. To je malko trošle. Е, това беше. Метали броня. А брат жук кафе... Да, брат всички срещу мене, бах ти гейчетата. Да, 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 да. Айде да тъгнем как се качи. Чакаме да го гледаме как се качваме, брат. Да, всички срещу мене, той не е реално, ай чао. Аз ти скочих сам, ще имам пускай. Дай, дай! Не, това се го бутни, аз няма табу там. Запалих се, то няма смисъл. Аре, туршле. Стефан пък знай. Стефан, що не избра маршала, бе? Защото съм тъп. Фак. Аре, Мустафа. Мустафа гизбек. Аре, бе, брат, да се изправя, бах ти, тя не остема да се изправя, купел так така. Аре, бе. Аре, бе, брат. Фак, бе, брат. Аре, бе, брат. Усмихни се, поиграй си, за тебе гърна малко. Ей, че се втигнах. Аре бе! Ам брат! Ай, аз спира! Да, тежката кола, брат. Що ще спираш, бе, Петко? Не ми се играй. Колеж. Аре бе, Петко, брат. Ай, чао. What are you doing, бе? То си голям гей, брат. Ай, нам. Абе, само на мен ли са ми промениците на чата в Инстаграм, бе? Сега ми е някакво сиво нещо, което пиша, брат. Преди не беше сиво. Сиво е, защото душата ти е сиво. Сърцето ти е сиво, брат. Душата ми е продаден на дявола. На той, на дявола... Не, как се каже Нико... PlayStation, а? Дявол 6. Той е страшен. Така, той е безкрайни. Айде, двамата аркил накрая. Ух. Сяха ли трябва да си идем такова в жълтото? Брат, не трябва да... Адео! Йес! Адее! Стива, що никой ми е! Брат, да ще върни! Върни ми на стрима! Даниеле, върни ми на стрима! Върни ми на стрима и виж! Виж, виж, виж! Върни ми на стрима! Просто ми върни на стрима и виж! Не говори, просто отиди на стрима, брат. Виж какво виждах аз. Виж ми стрима просто. Той буквално отвън съм вътре, брат. Чека се кръга, брат. Аз ти казвам, аз какво ти казах? При мен е същото. Обаче при мен е като съм, като на вече с мъля. Стояне с пет, тъпло бурче. Аз нямам такъв кръг между другото, на мен и ми е така, ми ми дава само едно кръгче. Брат, каквото и да беше, ти не беше в кръга, брат, ти беше у водата. На, аз бях в моят кръг, моят кръг беше и там, дед бях долу. Да, бе, бах ти. Да. Всеки има различен кръг, му, такова линия. Аз нямам такова, моето не са... Смаля, брат, моето си остане едно и също. Така ли, бе? Бах ти торчлето, брат. Пълен торчен, брат. Турчен съм роден, турчен си остане. Бах ти. Умалата. Утре четвъртък, брат. Тук ще ти е интересинг.
Да, и тук бяхме направили едно семейство, един я беше Sand King, другия беше нещо там. Стоян беше майката. Слабо, кое? Не се съчетам. What? Кой го каза ти? Защо го почнах си, брат? Защото си майка. Петко, ти си... Петко, Стояне, ти си Петко. Стояв? Не. Ти си лек, дите да е. Нищо не разбрах, брат. Ти си лек, дите да е. Аз съм алкохолик. Тя ще игра, че... Брат, тя ще игра пиан 100% човек. Глед, сега ще почнеш съм пиан. Що за ретарно са детето, бе? Сте народен в 7-я месец, брат. В кой месец? 7-я. Седмия? Да. Е, той аз съм роден седмия месец. Как бе? Е, юли. Аз ти говоря, нали майките си до 9 месеца временно стои? Ааа. Е, между другото брат... Много като живе четири знаците, бе. Какво родил? Да не от три знаци родите, не знаеш. Аз чух, че родил... Ули, е баб мумага. Този няма печели първи рунд, ние не може да сме. Аз кой спеча, че го спечеля. Е, той човека има различен кръг, брат. Никола, брат. Да, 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 да. Тучи, тихо е. Тучи Гонсалес. Аре, кюче сон, ще умреш. Да, да, ние сме с еднакви коли, брат. Знаеш какво правя в магазина на Алис вчера? Какво? Ето ви. Няма да тога, пак сега. Аре, аре, кажи, брат, стрима иска да чуи. Аре, тук спамят хората да чуят какво. Не, не, не. 100 000 абоната е казвам. Готово. 5 милиона. Брат, вчера ги ударихме. Аре, кажи, да не е. Аре, ще подаря една торта, брат. О, казвам. А, ние за това не заложи ме на магазин на магазин. Аре, кажи, какво стана, бе? Няма да ти. Не заслужаваш, да му беше отговорен, беше дал да пише. Оф, духа го, брат. Брат, в номера ми има 69 арм. Моя има 838 АП. Е, какво стана, бе? Да не казвам, дупил с колата. Хайде. Стелно дръпах на дупените ми го. Е, давай. О, фак. Офи, офи. Опа! Инициируйся. Ули! Фак! Изтарва си момента. Мале, колко са кефи ми преди на Зенторн, попълните ли? Оу. Мале да се направим на Зенторн, спира като идеш за врата. Аз си имам. Е, брат, той сега като стане овертайм, аз не виждам кръга къде е, брат. Е, добре на летището, как имаме еднакъв кръг с Стояни и с Петко? Имахме ни. Аз съм в кръга и Питко спечели. Не, Стоян. Аз бях в средата буквално. Еми, да, аз бях така два турнира. Еми, да.
Смисъл пак бяхме с различни, те бяха с различни кръгове. 100% брате, бати баба от състезания. Ух, шит. Той сега започвам, брат. Стефан, като се бъсна на стояние, леко се дигни и супер бавно се слиза надолу, не залъзваш ли. Самата анимация е супер slow motion, брат. Бис, телепортирал се при мен сега. Да бе, брат, аз направо ме е страх чак да го ударя, не знам къде ще отиде. О, къпай. Тачо е в чата, брат, всички спамете Тачо в чата. Сега гледа ще изпят 1000 милиона човека, брат. Как е Тачо, брат? Те приятели да гледат. Донейшън, някой да... $100 и... И ще кажа истинското име на двете Ачо. Тътата Ачо. Игли, виж сега на мен къде ми е кръга, брат. Аз трябва да стоя къде си Стоян, защото може би там е кръга, брат, знам ли? Той кръга е колко цялата сграда, брат, е бати кръга. Сега трябва да гледам къде е Стоян. Ето! Абе, брат, да си играе някаква расистка, бе. Напреди от мокрик се върни. Гей, Стоян е навънка. Да, и двамата сме на едно и също място. Стоян от лекото, Стефан от лекото докосва ни съзривява, Стоян се стои на лънка, брат. Диша чест да сме. Защо обърнаха сумото? Върнете го. Сумото, той Стоян е някакъв хакер, брат. Той по цял ден играе с сумото. Всички те хакове знае, брат. Аре, от началото даваме газ, брат. Който ни даде газ на Макс и Ги. Аре. И гледай се, хан, не да, брат. Направо ще фръкна. Никой да не си мяха пръста от R2-то. Газ. Да. Ето го по... Брат, то ми дори не го направихте, бахте ги. Аз го направих, аз защо е да, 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 да. Аз съм обърна към Стоян Гия, брат. Ето газ как спря. Как? Съм обърна наобратно, как да не спра? Аз тото... Той Стоян е някакъв гей, брат. Аз си 550 долара. Стоян е малко по-тей. Искате ли магия да направим? Даниле, спри да го мачкаш този микрофон, брат. Тачо! Трябва да напишеш да в чата, брат. Ще питам много важен въпрос. То що ли са? Шот го обиде. Лев на ма играе. Лад, ко направи то се? Не знам. Айде! В парти ма инвайта, аз тям там. Аре, лай ти бе! Що е хубаво? Ало! Даниеле! Ехо! Даниеле бе!
Daniele, ve! Alo. Za kolo jefna, ve! To su tamo makik na šote game. Na istina li, ve! Aaaaaa! To je bi kad to spak se ja za kolo jefna. Misla ću ka, ve! Ja sam nam uvratno. Čaj, čaj, ja ću bi invite nešto bi kliknet, gdješ se? Ej, shit. Sucks, vrat. No, boss, ja sam ću bi invite nešto. A šo ti mu kak si mu za magazin je sad? To je šo ti... Klju, klju. Sad dok ćeo više go bosna... Gdje sad kak se da pravi biznes? Pas go gore po... Nijem go gore. People ask me all the time what I mix Toto ISO with. Honestly, I mix it with everything. Water, egg whites. That's just what I'm trying to do right now. Аз го питах, ще дойдеш и той каза не. Аре да са ти Лим срещу него. Кой е той? Розовия? Давай, давай срещу него. А той е Лим. Знаеш какво стана на ния път? Цъка ми на нуи с крамджетовете. И бяхме аз Тачо, Петко. И цъка ми сега и ми викаме без булс да играем. Нали без да ги булсат с виджелантито. И те правиха така, нали правиха мръсно и са булсаха, нали ще отгубиха и бяхме две на едно и са булсаха нарочно и се смяха и аз кикнах стоям от партито и набиха рунда и после ги обърнахме и спечелихме и аз направо станах като десто и петко стана. Той сигурно заради той ме кикна 100% или ли това казах, умизам ли. Аре да му отидем в партията или не ще го инвайтна пак че. Абе не си спомнял на стрима мога виж аз как. Тощо лефна и той май каза не знам. Или нещо такова. А, той, какъв ли магия? Бягай, е! Заебач. Чай пак ще го инвайтна. Ще му напиша ела да поговорим. Написах му ела да поговорим. Искам да се кача отгоре. Стой! Стой! Добре, стой сега и двамата трябва да сме в кръга. Добре бе, ти как не умираш? Ало?
Как не умираш в мента? Нямам, нямам кръг. И аз мога да се обикарам направо. Ето. Еба ти бъгавата игра, брат. То майни трябва. Не знам, аз не го разбирам, но... Чай във втора да видя. Modern Warfare ще е готино, човек. Поне ме едно макив каузите преди да е. Ако ремастър на Modern Warfare 2, няма да излизам от нас, брат. Няма, наистина няма да излизам. Буквално няма да излизам. Може би лятото мога да изляза към юли или август, брат. И готино е, да. О, мага, WWE 2K15 е една стотинка, брат. Не, е тук в стора, в PlayStation стора. Една стотинка е играта. Ама то май е за PlayStation 3. Брат, за колко ти да е играта една стотинка, бе, брат. Да, за PlayStation 3 е. Нищо пак ще купя, тя е една стинка, бе, брат. Давай, 2K15. Брат, играта е две стинки. Една. Аз не знам. Ама не ми излиза. Трябва да... Гвишо е, Георги! WWE2K15 е една стинка. Не, не знаеш от мен, не съм. Имам карта. Аз съм сенки. Ай, ай, бятка. Щях да я взимам. Тъге сме са? Давай на пикакса. Ари, затвори бе, нещастник! Ове, Лайнар! Кой ще ще потруша, затвори вратата, бе! Затвори, шо, бе! А пак... Таянчо боксинг! Тук е някаква... От някаква игра Project Cars взех безплатна кола, брат. Red Dead Redemption. Има много готини игри между другото. Ark е готина май. Колко пари е? 100-110 ля. Да, мен има ки. Crash Bandicoot, да, 80 ля, брат. Чуд. То се играе бня от някакви пиксели направо. Red Dead Redemption. 140 ля. Ти в OLX сигурно ги има по 20 ля, брат. Не, то май готино, да. Need for Speed Heat. 40 няколко евро. За 40 евро е. Чай, искам да видя Modern Warfare. Аз май гледах нещо 140 ля или какво там. Те не правят... Да, ето я 130 ля. Те не правят такова, бе, брат. Modern Warfare, то с най-ното. Така, пиши ми лапа, е.
Dios, damn. Quas de oca și mi da de ti mangal de chia. E gripul 40 lea. A, Gran Turismo e pe 40 lea. UFC e 30 lea. Watch Dogs e pe 40 lea. Battlefield Hardline e 12 lea. Need for Speed Deluxe Bundle e 30 lea. Advanced. О, Wolfenstein е готина игра. Payday 2 за 16 лева. Да. South Park, не ти не готи, но то знак. Аз май се... Бо... Не, аз... Е, тя нак, две на намаление. Project Cars... Брат, Eurofishing, за како ми е да ловя риба, брат? Killzone... Killzone е много готина игра, между другото. На тройката на PlayStation 3 брат ми беше... Сега беше купила се игра. Residential Evil Deluxe Origins Bundle. Не знам, някакъв бундъл е. От 80 лева на 20. На мен ми я давата с Crime Wave. В смисъл, а, нямаше ми цена. Пи... Е, да. Аз нямам. UFC 3 я имам за 30 лева, което е готино. Е, Fortnite. Ема беше най-известната игра в историята, брат. Spider-Man мода е готина игра. Астоля. Пат, как ще дам 100 лева за тази игра, като... Сигурно от полусара има за 60, брат. И в OVX има за 10. О, приордър е! Residential... А, Resident Evil 3. Гуака меле. Тя за PlayStation 3. Още изкарват игри за PlayStation 3 ли? Ето знаеш какво пише? На 31 декември 2020 година ще излезе тази игра. След година. Да. Ви за кога я правите тази игра? Той четворката мога да не бачка до тогава.
Gdje mu ta brat? Jaja, kako piš? Coffee talk, what? Just dance. Cega se. Tan tan. Šta je ono vam razlog? Tetris demo, brat. Kuši da de pari za Tetris, brat. Da, what the fuck? Има една много готина игра на VR-а, деца, комедианти. Даниле, спри с микрофона. Направо откача микрофона. А, сега е добре. А, зле. Да. Аз изобщо не съм играл на този VR, трябва да почна, брат. Чай, изключа стрима, брат.